Няма. Какво има толкова град? Има всичко. За ядене има всичко. Тук няма ли еш? Какво е? То се свърши. Какво е мало, всичко се свършило. Ама друго е. Друго, че има, всичко има, ама... Я тук имам дърва. Има ли кой ти нацепи дръвта, това онова? Платила съм. Плевнята ми е пълна. Кокошки има ли? Не. Немаш? Не. Що? Порано сме чували, оно се найде пор и седе све. Не некоя или невестулка? Порове ти правят от пакост. И имаше я пловки от тия дето от таквия глухонемите. Какви с тия плоски глухонеми сипа? Па нема да пакчак, но нема нищо. Каква модерна порода? Не пачкат. Нема да се обаждат, нема нищо. Ама дойдо порове, той разфърча се на судем, а те самички извежда това. Яйцата. Оно едно яйце на тая ограда, едно там. И нема нищо. Нищо не гледам сега. Ни пловка, ни кокошка, ни прасе. А за прасе съм сама. Сама си. Не ми е удобно да саме. Са в пачката. Купим си и си поедем, ама... И си е тегло. Не съм гладна, не съм жедна, ама съм сама. И съм некадърна. Не можем да одим така. Нема. Порано съм одила я по баирите, па съм събирала сено, па сега очи. Вчера са Зоро одеше доле по Белоградчик. По-добре. Рейс са минавали маршрутката? Да. Рейс има от тук. Само, че през 3 дена. Как през 3 дена? Па понеделник, среда и петък. То рейс. Толкова. И оно еднима нещи рейсчета, я се с Зор се окачи му рейс. Нема. Тие са бусове, тие са колко нашите коли. Не. Всичко е пропадла работа. Пустиняк. Не. За къде